Здравейте с новините по света и у нас. У нас дарителите на кръвна плазма са повече от възможността за даряване. В момента има списъци с дарители на плазма за месеци напред. Това каза в студиото на Денят започва хематологът доктор Чавдар Ботев. Нивата на антитела в България са сравнително ниски и за това се налага това да бъде компенсирано с по-големи количества кръв, от която да се извлича плазма. Доктор Ботев обясни още, че най-трудно се осигурява плазма за хората с кръвна група АБ. Тези пациенти, които са тази група, просто нещата са драматични, защото непрекъснато ставам свидетел как за тях не може да се намери такава реконвалесцентна плазма. Тя е рядка и съответно трябва да се образува някакво сдружение, тези хора, които са от тази група, да са солидарни един към друг и при тях 100% трябва да се взима само чрез плазмафереза. Тези, които са преболедували, имат висок риск от развитие на автоимунни заболявания и те си правят с плазмафереза, освен всичко, и една безплатна терапия. 497 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 1634 PCR теста. Това означава, че 30% от изследваните са положителни. Остава висок броят на хората, които са в болница. 7244 има пациенти, от които 590 са в интензивни отделения. Оздравелите са 1963, а починалите 62 за денонощието. Сред първите вакцинирани в Съединените щати ще бъдат висши представители на администрацията на Доналд Тръмп. Представител на Съвета по национална сигурност уточнява, че това ще се случи по силата на протокол, който гарантира, че американското правителство може да продължи да работи по време на пандемия или друго бедствие. За сега не е ясно дали избраният за президент Джо Байден и заместничката му Камала Харис също ще получат ранен достъп до ваксината. Имунизацията с препарата на Pfizer и BioNTech започва от днес. Първите 3 милиона дози вече се разпределят във всичките 50 щата. Хиляди протестираха в Полша срещу налагането на почти пълна забрана на абортите и с искане за оставка на консервативното правителство. Във Варшава демонстрантите се отправиха към дома на вице-премиера Ярослав Качински, но полицията успя да ги спре. Качински е смятан за човека, повлиял на решението на Конституционния съд по въпроса за абортите. Земеделски производители също изразиха недоволството си от правителството по зрелищен начин, изхвърляйки картофи и яйца по улиците. Управляващите са обвинени в бездействие пред падащите цени на хранителните продукти. Протестите в Полша не стихват от 22 октомври насам. На 89-годишна възраст почина авторът на шпионски романи Джон Ле Каре. Писателят е починал от пневмония в събота. Неговият литературен агент уточнява, че краткото му боледуване не е свързано с COVID-19. Истинското име на писателя е Дейвид Корнуел. Някои от неговите романи, като например «Дама попа со шпионин», са екранизирани. Джон Ле Каре е работил за британското разузнаване преди да превърне опита си в литературни произведения. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, в мобилното ни приложение, последвайте ни и в социалните мрежи. А какво ще бъде времето, ще разберете след секунди от Павлета Терзийска.